Българските ученици ще учат за целите на ООН за устойчиво развитие с бордови игри. По темата разговаряме с Петър Бучков, изпълнителен директор на Българската платформа за международно развитие. За ползата да учиш докато играеш и какви умения развиват децата по този начин, както и за ползата от глобалното образование за формирането на активни граждани, вижте в следващото интервю. Здравейте, Петър, благодаря, че сте гост в Smart Час. Разкажете ни повече за Българската платформа за международно развитие, какви са нейните цели и нейните проекти. Здравейте, на вас и на вашите зрители. Българската платформа за международно развитие е организация Шапка, чедърна организация, която за свои членове има други неправителствени организации, авторитетни български неправителствени организации. Мога да цитирам Българска червен кръст, Каритас България, Адра България, Българска асоциация по семейно планиране и сексуално здраве, Дружество за ООН България. Изобщо все големи организации, които работят по множество различни теми, както на терен, така и в сферата на застъпничество на националните политики. Платформата има малко по-различен фокус и затова тя успява да ги обедини, обединява техния интерес към сътрудничеството за развитие. Унази форма, която след влизането в Европейския съюз, България отново има ангажимент да изпълнява този ангажимент към развиващите се държави. Така че това ни обединява, сътрудничество за развитие, желанието да подпомогнем развиващия се свят, той да достигне нивата на развитие след, така в един глобализиран и взаимосвързан свят, икономиките да могат да се подпомагат вместо проблемите в по-малките икономики, да се отразяват в по-големите икономики. Изобщо сътрудничеството за развитие има няколко аспекта, от една страна економически, от другата страна обаче социален, а пък и все по-често по-голямо значение придобива и екологичния аспект. Знаете, с климатичните промени, които в момента са основна тема на новата стратегическа рамка за развитие на Европейския съюз. С кого си сътрудничите за всички тези аспекти? Економически, социален, екологичен и не само, разбира се. Самата платформа има много добре развито сътрудничество с Министерството на външните работи, което е принципал на тази политика, но същевременно имаме развити взаимоотношения и с Министерството на образованието и науката, тъй като се оказва, че в повечето развити общества е нужно да се работи както с най-младите, така и с по-широката част от обществото по промяна на гласите. Да се разбере защо Европейския съюз и неговите държави членки помагат на държави от Субсахарска Африка, на държави от Средна Азия, на държави от Югоизточна Азия, както и на държавите от Западните Балкани и Източното партньорство. Заради това работим много с Министерството на образованието и науката. Основно по концепцията, която наричаме глобално образование, тя е приета и от Съвета на Европа, а и в Европейския съюз и на нейните институции. Много се залага на глобално образование, глобално гражданско образование, което за нас в България много често включва много типове така наречено образование, основано на ценности. Вътре са образование по права на човека, екологично образование, здравно образование, сега много модерно в последните две години, защото виждаме, че в крайна сметка като общество, когато той е проблем, се оказва, че ние имаме някои дефицити. Какво е мястото на глобалното образование в българските училища и какви дефицити се наблюдават у нас? Може би ще отговоря първо на втория въпрос. Ние се умяваме всяка година да следим това къде българските ученици изостават от европейските си връстници благодарение на международния доклад ежегоден на PISA, където се следят компетенциите и компетентностите на учениците на европейско ниво. Забелязва се, че българският ученик има някои слабости от гледна точка на компетентности на 21 век, понякога свързани с дигитални умения, понякога свързани дори и с грамотността. Глобалното образование по същество обаче би позволило тези слабости много бързо да бъдат наваксани през тази най-голяма негова сила. Възможността да даде на ученика първо
интерактивно да се включва в провеждането и възприемането на урока. И второ, да забелязва какви са връзките между различните уроци и различните предмети, които той изучава. Да речем, да виждат как това, което учи по физика, има отношение към това, което учи по химия, и те двете заедно имат отношение към това, което учи по биология. По този начин, виждайки цялостната картина, да може по-лесно да възприема информацията и тя да не е, и да научи за всеки един предмет като нещо абсолютно различно, абсолютно ново. Да изгражда логическите връзки. Изобщо в българската образователна система на този етап глобалното образование по-скоро присъства в предметите от философския цикъл и в тази наредба 13 има възможност да се включват теми в часа на класни или в извънкласни форми. Виждаме обаче и желание от страна на експертите в Министерството на образованието и науката, но не и само, и в преподавателите, защото ние всяка година от 9 години насам правим една голяма национална конференция за глобално образование, където идват над 100 учители, преподаватели от различни градове. Виждаме, че те са готови, склонни да използват различни инструменти, за да подпомогнат развитието на своите ученици. Тази година предстои юбилейно издание, 10-то издание на националната конференция. Щастливи сме, че успяваме, се умяваме да я правим всяка година и да си сверяваме и ние часовниците. Ето това е много важно за сверяването на часовниците. И в тази връзка ви питам, от какви глобални проблеми и теми се вълнуват най-малките учениците? Ами, те се вълнуват от проблемите, които и ние се вълнуваме, просто имат по-различна гледна точка. Трябва да се има предвид, че начинът, по който младите поколения в момента възприемат информацията, начинът, по който се учат уроците, трябва да бъде по-интерактивен, по-креативен, по-вдъхновяващ ги, по-включващ самите тях, тъй като се забелязва, че при наличието на високи технологии, всъщност те имат много по-малък праг на концентрация, отколкото примерно ние някога сме имали, когато сме били в тези класове. Тоест, нужно е усилие от страна на преподавателите, за да им се ангажира техния интерес. А иначе те се интересуват от абсолютно всичко, от което се интересуваме и ние през техния поглед. Знаят за пандемията, важно обаче да знаят, че живеем в един взаимосвързан свят и един проблем, който е бил много отдалечен, както с настоящата пандемия в Китай, много бързо идва до нас и те са вътре част от тази глобална система. Те трябва да си мият ръцете, за да могат да се предпазят от вируса. Същото и с екологичните проблеми. Очакваме в следващите десетилетия, и поне такава показват изследванията на експертите и прогнозите им, да се засили, да речем, климатичната миграция. Много хора извън техните държави заради промяна много остра на климата. Съответно, учениците трябва да бъдат запознати с тези проблеми по интересен за тях начин и да разбират какво се случва и защо те, като отговорни граждани на света, е нужно да полагат усилия, въпреки че в нашата държава има по-малко отражение на климатичните проблеми на този етап. Тоест, да разделно да си хвърлят боклука, да опазват околната среда, да внимават по какъв начин използват уредите вкъщи, за да съхраняват енергия. Всичко това, което също се включва в целите на ООН за устойчиво развитие. Стремим се ние като платформа, изобщо и международните ни партньори, да представяме тези проблеми по ангажиращ интересен начин за младите хора. Даже тази година имахме една интересна инициатива. Как успявате да ги ангажирате? Какви методи използвате за привличането на вниманието, за представянето на темите по един по-различен и интересен за тях начин? Съвсем за наскоро, миналата година, през ноември месец, се проведе една седмица за глобалното образование, която Съвета на Европа организира всяка година. Ние решихме да подходим към нея по малко по-нестандартен за нас начин. Вместо да включваме обичайните обучения за учители, конференции и кръгли маси, решихме да направим нещо, което те могат веднага да вземат и да използват в класната си стая.
И всъщност ангажирахме няколко училища от мрежата за глобално училище, която координираме през конкурсите глобално училище и глобално училище в действие. Взехме едни бордови игри, това са настолни игри, ако си спомняте, като не се сърди човече. Много интересни, като монополи, но напоследък има тренд от младите хора, отново се връщат към аналоговото, остават за малко телефоните и компютърните игри, сядат на масата с приятели и играят. Има игри като Game of Thrones, т.е. по актуални въпроси, които наистина им грабват интереса. Даже имат клубове, в които се събират и играят тези игри. Да намерихме едни игри, които са посветени, те повечето са разработени или през финансиране на ООН, или през техни агенции с директно възлагане, които са посветени изцяло на целите за устойчиво развитие. И са разделени на възрастови групи. Тоест, дори най-малките могат да се запознаят с целите за устойчиво развитие от 8 до 13 годишна възраст. Взехме тези бордови игри, преработихме ги, преведохме ги на български и ги разпечатахме. Имахме амбициозната идея да ги разположим в градски библиотеки, за да може повече ученици да се съберат, да минат и да играят тези игри, но мерките, свързани с пандемията, не ни позволиха, така че те бяха разположени в три училища, две в София и едно в Златица, където учениците в техните училищни библиотеки имаха възможността да влезат и час и нещо да поиграят на тези игри, да се запознаят по супер забавен начин с целите за устойчиво развитие и да разберат защо тези цели са важни за планетата, важни са за Европейския съюз, през зелената сделка много добре се вижда, важни са за нашата държава и са важни за всеки един от тях по-отделно. Оказва се доста успешно. Всъщност бордовите игри могат да бъдат, те има са освободени от авторски права, ние сме ги качили в страницата с ресурси на нашата веб страница, така че всеки, който иска да ги свали, може да ги свали, да ги разпечата, да играе с приятели, ако някой преподавател в момента ни слуша, също може да погледне и да играе със своя клас. Как децата възприемат подхода на ученето чрез игра? Ами всъщност това е най-лесният начин в момента за достигане от тях, защото геймификацията да присъства в почти всеки аспект от нашия живот. Дори и по-възрастни, когато влезем в магазина да си пазаруваме, ние на приложението тупаме точки, след което тези точки можем да ги обърнем в купони. Изобщо стигането до някаква цел, така че те са много свикнали и това им харесва. Важно е да се отбележи, че специално тези игри са така разработени, че не насърчават изцяло конкурентността. Не съм убеден, че е важно да спечелиш играта в тях. Това, което е важно, е да минеш през целия процес и те го усещат. По-скоро като стратегически. Да речем, едната от игрите се нарича Лабиринт и за да се придвижат успешно, те трябва да правят избори. Тя е за малко по-големи, между 13 и 18 годишни. И техните избори водят, правяки изборът, ти можеш да проявиш толерантност, емпатия или да проявиш насилие и някаква радикализация. И веднага на таблото, докато играеш, ти виждаш какви са последствията от този избор, който ти си направил. Така че следващият ти избор да бъде по-скоро човеколюбив, да не проявяваш насилие. И наистина е интересно, призовавам, ако вашите зрители имат малки деца, да ги погледнат тези игри, могат да си ги разпечатат и да играят с тях. Много интересен начин се променят нагласите. Какви умения развиват игрите също така? Умения, които биха били важни за реалния живот, за позиционирането на децата на пазара на труда? Умения, които са необходими днес? Естествено, че развиват логическо мислене, на начин да се справиш с някакво предизвикателство, възможност да реагираш бързо и адекватно на въпрос, да речем, когато дойде картата, да правиш избора, както преди малко наблегнахме с тази игра Лабиринт. Като цяло също така естествено развиват умения за комуникация, защото ти не си сам.
на този борд. Ти играеш с други хора, така че ти трябва да можеш да комуникираш с тях, да реагираш на това, което те ти казват, това, което се случва в играта. Но като цяло това е социално преживяване. Бордовата игра сама по себе си, без значение дали са тези три, които ние сме избрали или някоя друга. Могат ли всички тези умения, които се развиват от децата, да ни помогнат да излезем по-напред в класациите на PISA? Ами това е отговорност, естествено, първо на хората, които правят реформи в образователната ни система. Аз смея да твърдя, че и в Министерството на образованието и науката, и в училищата има изключително специалисти, изключително експерти и прекрасни преподаватели, които работят всеки ден за това ние да излезем по-напред. Несъмнено има експерти, специалисти, но как се стига до това, че винаги да сме на едни от последните места в тази образователна класация? Защо се случват тези дефицити в образованието? На какво се дължат според вас? Образованието винаги е било обща отговорност. А когато една отговорност е обща, много често отговорността става нула. Но обща отговорност между преподавателите и родителите, които също трябва да се помагат, за да може децата да възприемат информацията по най-лесен начин. Аз съм оптимист. Мисля, че вървим в много правилна посока при реформите, които са свързани в образователната система. Има страхотни инициативи, които ни показват, че ние можем да работим по-добре с децата. Има неправителствени организации, които дават достъп на млади хора, завършени в чужбина, да отидат и да работят в отдалечени малки места. И Министерството на образованието и науката успя да направи в крайна сметка инструмент, който да позволи на тези млади експерти, които не са преподаватели, да дават на учениците в тези малки места, където, нали, има и дефицит на учители. Така че работи се доста в момента за това ние да усъвременим много образователната система, ние да накараме децата да се чувстват по-заинтригувани в това, което се случва в час. Има големи национални програми, като програма Иновативно училище, която вкарва и внедрява нови технологии и дигитални технологии вътре в класната стая. Очакваме за следващия програмен период. Всъщност бяхме в разговор с Министерството на образованието и мисля, че съвсем скоро ще тръгне вече в съгласователна процедура с останалите министерства и заинтересовани страни да се направи една национална програма за образование за устойчиво развитие. Това е следваща стъпка, която да подпомогне изграждането на млад, активен гражданин на света, който знае какви са неговите отговорности и защо трябва света да се развива еднакво и в икономически аспект, и в социален, и в екологичен. Това са инструментите, но това отнема време. Ние не можем да бъдем безкрайно негативно настроени към усилията, които полагат и преподавателите, и експертите, и неправителствения сектор, пък и родителите. Върви се с малки стъпки напред. Включваме ви в първия учебен ден от новия срок за учениците. Повечето от тях вече са в присъствена форма на обучение, не в дистанционна. Какво мислите за това решение, за тази стъпка? Трябва ли децата да бъдат в класните стаи сега? Аз не съм убеден, че мога да изкажа някакво лично мнение, но със сигурност не съм експерт епидемиологичен или вирусолог, за да кажа кои мерки са най-подходящи в този момент. Аз се радвам, че в крайна сметка децата успяват или поне една част от тях да влезе в класната стая, защото не трябва да забравяме, че всъщност класната стая като среда, като възможност учениците да си взаимодействат, и взаимодействието на живо с техния преподавател е най-вдъхновяващото нещо.
или поне такова трябва да бъде. И това ги мотивира да научават и да получават нови знания и най-вече да проявяват своята любознателност. Защото когато срещу теб застане преподавател, който успява да те провокира, ти след това неминуемо търсиш още и още информация за това, което те е заинтригувало. Все си мисля, че екрана до някъде ограничава тези възможности на преподавателите да мотивират, да вдъхновяват и да интригуват учениците си. И да завършим с ползите на глобалното образование за формирането на активни граждани. Ползите са на всичко това, което ние живеем в глобализирания свят, под някаква форма трябва да успеем да го предадем на нашите деца. Те също го живеят, но за да могат да проявяват отговорност към тези събития и процеси, трябва да намират логическите връзки. Така че глобалното образование помага децата и учениците да намират логическите връзки почти между всеки един аспект от техния живот. Отново ще го повторя. От права на образование, през екологични проблеми, толерантност, ненасилие, култура на мира. Защо? Защо ние трябва да проявяваме отговорност, разбиране и емпатия към другия срещу нас, което ви позволява след това да проявявате и като общество емпатия, толерантност и разбиране към другите общества. Много ви благодаря за включването и за участието в Smart Час. И аз ви благодаря. Нови срещи!